хора! Добре дошли отново на моя канал Social Gena, където пак ще си говорим за маркетинг. За днешното видео съм избрала една много интересна тема, която преплита психология с маркетинг. И по-специално, защо ни харесва точно определена марка, техният точно определен бранд, защо бръкваме в джоба си, даваме от парите си, получаваме този импулс или взимаме това съзнателно решение да дадем от собствените си пари за продуктите на точно този бранд. Дори и сега изненада да не ни трябва спешно нещо от тях. Мисля, че това е една доста актуална тема сега, особено покрай Black Friday, малко преди Коледа. В тази част на годината сме където се харчи. Защо избираме една марка вместо друга и откъде получаваме този импулс да купим точно от тях? Това е темата днес. За бонус или бонукс, както казва една позната на майка ми, за бонукс можете да получите и съвет как да приложим тази стратегия и за нашия Instagram профил. Да започнем по същество. В университета в Регенсбург имахме един професор, който се славеше с това, че обича да кани някои от младите студентки на среща. Добре, майтапе се, това не е по същество, обаче ви стана интересно, нали? Ще ви разкажа и за тази история малко по-нататък. Тук си задаваме въпроса как тази марка ни е спечелила вниманието и доверието. Най-важното, как са ни докоснали емоционално. Защото, както знаем, маркетинга, ако не ни развълнува, ако не събуди някаква емоция в нас, продукта или марката, просто няма как да купим. Това е истината. Всяка марка си има определен архетип. Това са така наречените архетипи на брандове. Бранд архетипите са 12 броя, за разлика от личностните архетипи по метода на Карл Густав Юнг. За това съм направила отделно видео за изграждане на фундамента на брандове, така че ако искате може да погледнете и там. Доста е интересно и помага много при изграждане на образа и позициониране. Днес обаче си говорим за архетипите на брандовете, които са 12 броя. Интересни са и ще видите любимите си марки по съвсем различен начин, така че започвам да ви ги разказвам един по един. Каква е психологията, която стои зад изграждането на образа на тази марка. Тук си позволявам малко да попрочитам и да хвърлям едно око, защото все пак са 12 броя с характеристики, така че ще ви давам и реални примери за брандове, които използват тези архетипи, разбира се. Така, започваме с първия архетип и това е The Innocent. Невинният. Послание на невинният е да носи радост, простота и честност. Мотивацията е да създава чист и красив свят без проблеми, без усложнения. Посланието е бъди свободен, бъди щастлив. Как изглежда бранда? Позитивен, със светли цветове, открит. И примери за това са Dove и Coca-Cola. Следващият бранд е The Hero, героят. Основното желание на героят е да доказва себе си чрез сила и кураж. Мотивацията е да се изправя пред предизвикателства, да ги побеждава и да е като пример. Посланието му е преодолявай препятствията и ограниченията. Как изглежда бранда? Смели послания и слогани, енергични дизайни и вдъхновяващи кампании. Примерите са Nike, Adidas. Следващият е The Rebel, бунтарят. Основното му желание е да разруши старото, да бъде изкаран да не бъде вкаран в кутия и да наруши правилата. Мотивацията е промяна, свобода, непокорство с наложената система. Примерите са Харли Дейвидсън и Дизел. Как изглежда бранда? Провокативни дизайни, реклами тип извън системата, извън кутията. Следващият номер 4 е The Creator или създателят. Основното му желание е да създава нещо уникално и трайно, което да остави отпечатък. Мотивацията му е изразяване на творчеството. Посланието е твори, създай своят свят. Как изглежда бранда? Иновативни продукти и идеи с акцент върху въображението. Примери, разбира се, са Adobe и Lego. След това идва, тук вече става по-пикантно, The Lover, влюбеният. Основното желание при този архетип е да вдъхновява страст и романтика. Мотивацията е да изгражда близост и лоялност. Посланието покажи любовта. И примерите са, тук няма начин да не се сетите за примера. Victoria's Secret
и Шанел. Как изглежда бранда? Романтика, чувственост, елегантност. Номер 6 е The Jester или шутът. Основното му желание е да носи радост, забавления, шеги, лекота. Мотивацията е да разчупва и да развеселява и да разчупва настроението. Посланието е забавлявай се и се наслаждавай на момента. Как изглежда бранда? Хумористични, веселяшки реклами с живи и ярки цветове. Тук няма как да не се сетите. Просто веднага ми изникна M&M's. Тези бомбонките и Old Spice. Следващия номер 7 е The Caregiver или грижовният. Както Care Bear. Едно време ги гледахме грижовните мечета. Основното желание е да помага и да подкрепя другите. Мотивацията е да създава усещане за грижа, за безопасност. Посланието е грижи се за другите. Примери са Johnson & Johnson козметиката и UNICEF. Как изглежда бранда? Емпатия, подкрепа, топли, успокояващи тонове. След това идва нещо, което на мен лично ми е супер интересно. The Magician, магиосника. Основно желание е да превръща мечтите в реалност. Мотивацията е трансформация, промяна и вдъхновение. Посланието е превръщаме невъзможното в реалност. Примери са Дисни и Тесла. Как изглежда бранда? Вълшебни моменти, вълшебство и визионерски подход. Номер 9, също мой любим, е The Explorer или изследователят. Основното му желание естествено е да открива нови хоризонти, да пътува, свободата. Мотивацията е приключения и израстване. Посланието е откривай и изследвай света. Как изглежда бранда? Като елементи вмъкната е много природа, свобода, активен начин на живот. Примери, разбира се, сещате си сигурно веднага. The North Face, National Geographic, Jeep. Стигнахме вече и до номер 10. The Ruler, владетелят. Основно желание е контрол, ред и авторитетност. Мотивация е да създава и да поддържа стабилност. Послание е аз държа нещата под контрол. Как изглежда бранда? Лукс, престиж, изисканост. Примери, разбира се, са Rolex и Mercedes. Така, след това стигаме до The Sage или мадрецът. Основното му желание е търси знания и истина. Мотивацията е да образова и да информира. Посланието му е истината ще те освободи. Как изглежда бранда? Верност, информация, интелигентност. Примери Google и The New Yorker. След това идва The Everyman, обикновеният човек. Тук веднага трябва да ви скочи марката просто. Основното желание е да се вписва, да бъде свързван с другите. Мотивацията е да създава усещане за принадлежност. Посланието е ние сме като теб. Как изглежда бранда? Достъпност, искреност, опростено. Естествено IKEA и Coca-Cola също може да бъде тук. Това са 12-те архетипа и както виждате работят много добре по оформяне на посланието си и на визията си. И съответно по печалба от нашите пари. Сега, the smart thing to do, умното нещо наистина ще е да вземем максимално каквото можем като идея от тези бранд архетипи и да се ориентираме как да ги внедрим в нашата марка. Ние кой бранд архетип искаме да бъдем, като можем да смесиме два архетипа. Не е нужно да влизаме само в рамките на един. И сега обещания бонус, как може да работи това за нашия Instagram. Така нареченото Instagram bio или биографията, твоето био в Instagram, може да се раздели на 3 ключови части. Първата част, това е да напишете много ясно в изречение. Спираме, между другото, тук е момента да кажа, махаме всякакви, ако ще изграждате някакъв бранд в Instagram, махате всякакви такива емоджита на котки и залези от биографията си, и всички неща от типа Sunset Lover, Cat Lover, ги махайте от биографията си и трябва много ясно и точно в изречение да напишете как точно вие може да помогнете на вашия клиент или на вашия последовател. Какво точно правите, така че да помагате на хората, които ще ви последват. Втората точка, която трябва да присъства е емоционалния компонент, с който да се свържеш с клиента си. С идеята да създадете емоционална връзка с хората. Също оправяме веднага профилната снимка. Трябва да се вижда ясно лицето ви,
В най-добрия случай да е направена професионална снимка на фотограф и естествено на заден фон може да сложите някакъв готин цвят, който да пасва на вашия бранд архетип. Не забравяйте до името си да напишете и keywords от сферата, в която предлагате услугите си. Например, Иван Иванов и до него keywords, нали, съответно нутриционист или маркетолог. Също за highlights отдолу. Ако бранда ви не е, ако бранда ви не е насочен към пътешествия, пътувания и това не е ключово за бизнеса ви, махайте всякакви highlights от типа почивка в Гърция 2019, защото колкото и готино да си мислите, че изглежда, наистина това отдалечава по-скоро хората от идеята на вашия бизнес. За личен профил, разбира се, е окей, но когато изграждате бранд, трябва там в highlights да сложите неща, които да разгърнат посланието на бранда. И винаги идеята е да ангажираме аудиторията с нашия бранд, така че създавайте съдържание, което се върти около посланието ви като бранд. В следващото видео съм приготвила доста повече детайли за изграждането на успешен Instagram профил. Надявам се информацията от днес да ви е била интересна и полезна. Пишете в коментарите кой е вашия любим бранд, архетип и марка. Пожелавам ви една прекрасна седмица. Не забравяйте subscribe и like бутън. До скоро!